Пламен Димитров определи пропуските в системата за пенсиониране на категорийни работници и на тези от масовата трета категория като пробойни. Припомням само, че за тези 15 години същите тези работещи, тези две поколения горе-долу, понесоха, да не сбъркам сада, ще ги кажа по памет, 15 години увеличение на стажа за жените, който е 35 години вече към настоящата година, за масова трета категория от 20, 13 години за мъжете, от 25 стана 38 за масовата категория и възрастта за жените порасна с 5 години и 8 месеца, а за масовата пак трета и с 3 години и 8 месеца за мъжете. Вярно е, че през това време ние успяхме да задържим в много голяма степен ръста на пенсионната възраст и стажа сред категорийните работници, но това е заради условията, при които работят. Те не са се подобрили, не са станали по-добри. Какво искат от КНСБ? Първо да има справедливост и когато говорим за възраст за пенсиониране, всички категории работещи в България, особено в сектор сигурност, трябва също да има своята възраст. Да, диференцирана. Сигурно и там има хора, които не са за първа категория. Но сега там средната възраст на пенсиониране е малко над 50 години. Така че нека да мерим с един аршин и когато запълним всички пробойни, да го нарека така в кавички, тогава да поглеждаме пак към подобни непопулярни мерки. Още повече ние мислим, че в пенсионните пробойни има много други решения. Те са увеличение на пенсионната вноска, събираемостта, която върви добре и слава Богу, че не чу Бойко Борисов най-накрая да криминализира укриването на плащането на вноски в началото на настоящата година. Това е една изключително силна мярка. По думите на Пламен Димитров, за първото три месече на тази година събираемостта на вноските е довела до нови 250 милиона лева, които са влезли в бюджета и са в повече в сравнение с същия период на миналата година. Синдикалният лидер е категоричен, че пътищата за стабилизиране на системата са именно тези, а не увеличението на възрастта и непосилната натовареност на хората.